зрителни затруднения в преодоляването на техните ежедневни предизвикателства. В тази презентация, видеодемонстрация, ще видите различни умения, които се овладяват от всички ученици, които участват. Не успяхме да покажем всичко, което искахме, защото и ние сме ограничени във времето. Има една презентация, в която ще чуете само текста на слайдове, тъй като това е, което се случва като обратна информация към ученика с нулево зрение. Той възприема текста, не може да види картината на монитора. Така че опитахме се да представим онова, което се случва в работата с компютъра. Има и едно дете, което е с достатъчно зрение, то ще рисува. Не работи с синтетична реч, но то успешно работи с компютър също. Различните, в кавички, ученици искат да бъдат равни със своите съученици. Приятно гледане! Се подпомага на обучението и възпитанието на деца и ученици със специални образователни потребности и град Враца.